Само за 3 дни свършиха билетите за първия концерт на прочутия цигулар Андре Рио в София през юни. Почти разпродаден е и вторият на 17 юни в зала Арена Армеец. Преди да ви срещнем ексклюзивно с най-продавания цигулар в света, ще ви запознаем сега с неговата дясна ръка, цигуларя и композитор Франк Стайнц. Георги Тожев и операторът Румен Василев посетиха родния му Маастрихт, а той ги качи на най-високата сграда в града, за да им посвири на Карион. Кулата в Маастрих е една от най-големите забележителности в холандският град. Намира се на върха на сградата на старата община. Франс Стайнц е потомствен музикант. Баща му е един от малцината, които владеят музикалният инструмент карион. Започнах да свиря на карион, когато бях на 14, но съм тук в кулата от 5 годишен, защото баща ми свиреше на този инструмент и аз се запалих от него. Свиря от 1997 година. So I play it since 1997 now. Yeah. Израснах като класически музикант, както и Андре. Баща ми също беше музикант, така че израснахме с класическа музика. Едва на 15 започнах да слушам поп и други различни жанрове, но съм отгледан като класически музикант. Спомняте ли си първия път, когато чухте музиката на Андре Рио? Какви бяха впечатленията ви? Когато бях малко момче, Андре вече беше световно известен. Всички го познаваха и аз бях запознат с музиката му естествено. Започнах с концертите, които изнасяше след карнавали. Беше голямо парти и аз бях напълно завладян от музиката му. Спомням си, че когато бях на 11, бях много нервен. Отидох при него и му казах, че аз също свиря на цигулка. Той ми каза, че трябва много да се упражнявам и един ден може да свиря с него. И това се сбъдна. Разкажете ми за процеса да работиш с един от най-великите цигулари на нашето време. Прекрасно изживяване. Чувството е като да играеш във футболен отбор, който винаги печели и така 25 години. И ставаме все по-успешни и по-успешни. Да работя с Андрея е невероятно, защото той знае какво точно иска и е много стриктен. Но от друга страна, ние сме едно голямо семейство и се забавляваме заедно. И така комбинацията от това да си много стриктен и да се забавляваш е наистина вълнуваща. Опишете господин Рио като музикант и като човек. Той винаги е себе си. Това, което виждате на сцената, това е той. Няма нещо, което да е подправено или нагласено. Той е много приятен човек, също е много стриктен, знае точно какво иска, иска го на момента и иска да е направено добре. Но щом веднъж се напаснеш, всичко е възможно. Ние се забавляваме заедно, пием заедно, смеем се, пътуваме. Вече 25 години сме истински приятели. Smile, though your heart is aching.
Smile, even though it's breaking when there are clouds. Повече от 25 години Франк е цигулар в световно известният Йохан Щраус оркестър на Андре Рио, който на 16 и 17 юни ще изнесе дългоочакваните си концерти в зала Армеец в София. You'll find that life is still worthwhile if you just... Какво се крие зад феномена Андре Рио? I think it's his charisma. When he enters the room, мисля, че е неговата харизма. Когато влезе в стаята, всички го гледат. Когато говори или свири, всички го слушат. Има само една голяма тайна зад Андре Рио. И това е той самият. Неговата личност и как представя музиката. Може да дирижира оркестъра само с повдигането на една вежда. Така че феноменът е той самият. He's a very... I think the phenomenon is himself. Кой е най-важният инструмент за вас? Свиря на три инструмента – цигулка, пиано и карион. Да свиря с Андре в съчетание пиано и цигулка е невероятно, но има, може би, само 70 човека в света, които свирят на карион и затова за мен този инструмент е толкова специален. Всъщност това е нашия традиционен инструмент. Половината от всички кариони в света се намират в Белгия или Холандия. Традиция от стотици години. Този инструмент е на 350 години и аз съм 13-тият човек, който свири на него от 1671 година. Затова е исторически. Този инструмент означава за Белгия и Холандия същото, което гайдата означава за Шотландия или балалайката за Русия. Това е нашият национален инструмент. Какво ще ни свирите сега? Сега ще ви изсвиря една традиционна песен за Маастрихт, химна на Маастрихт. Затова е много скъпа за всички в града. Благодаря.